Исус му отговори: Ако съм изрекал нещо зло, покажи злото, но ако добро, защо ме биеш? И Анна го прати вързан при първосвещеника Каяфа. А Симон Петър стоеше и се грееше и му казаха: Не си ли и ти от неговите ученици? Той отрече, казвайки: Не съм. Един от слугите на първосвещеника, сродник на онзи, на когото Петър отсече ухото, каза: Нали те видях аз в градината с него? И Петър пак се отрече и на часа пропя петел. Тогава поведоха Исуса от Каяфа в преторията, а беше рано. Но самите не влязоха в преторията, за да не се осквернят, та да могат да ядат пасхата. Тогава Пилат излезе при тях и каза: В какво обвинявате този човек? В отговор му казаха: Ако не беше той злодеец, не бихме го предали на тебе. А Пилат им каза: Вземете го вие и го съдете според вашия закон. Юдеите му рекоха: На нас не е позволено да умъртвим никого, за да се изпълни словото, което изрече Исус, като даваше да се разбере с каква смърт щеше да умре. И тъй Пилат пак влезе в преторията, повика Исуса и му каза: Ти юдейският цар ли си? Исус му отговори: От себе си ли казваш това, или други са ти говорили за мене? Пилат отговори: Че аз юдей ли съм? Твоят народ и главните свещеници те предадоха на мене. Какво си сторил? Исус отговори: Моето царство не е от този свят. Ако беше царството ми от този свят, служителите ми щяха да се борят да не бъда предаден на юдеите. А сега царството ми не е от тук.